Здравейте, фенове на Head Soccer! Сега ще ви покажа един стар трик, но с най-новия герой. Той е Хълк. Така. И готово. Вуала. С него съм. Аз съм също израелица. Той не е толкова силен. Но тук нещо не ще да се дава. Сега чакам и тук му вкарам един гол. Искам да го накарам да си използва пауъра. Да се опитам да го копирам и да ви покажа копиращия удар, но не стана следващия път. Сега ето го първия удар. Той не е чак толкова силен. Сега е тук, ето е го неговия удар и тук пак не успях да го копирам. Не знам защо, но ето сега е го втория пауър. Той е най-силният. Ето го. Сега ще се опитам третия. Не. Добре, някой друг път ще стане. Дано да е скоро. Защото не мисля ще да правя втория матч, за да ви покажа и третия пауър. Сега е момента. Не стана. Нищо де. Следващия матч ще ви го покажа. Той мисля, че е също китаец. Не съм сигурен. Не, така. Не, също португалеца, по-лесен. Само да ви покажа пауъра излизам от матча, защото няма смисъл. Аз толкова печелил съм с него. Сега се опитвам всички герои да отключа, тъй че няма смисъл да прави една хет купа. Тъй. Как му прескочи. Трябва да му махна жалата на главата. Тя още един гол. Тъй. Прецаках се тук. Скарах му пауъра без да искам. Ей сега. И пак ме прескочи. Направо. И това е най-големия бък. Вижте, драги зрители, увидва в мрежа и ходи. Това е нещо невероятно. Невероятен бък. Ай, давай, препауъра. Ето го. И това е много силен удар. Що не влезе? Не го е спасил. Добре. Това беше. Ако моля ви се, лайквайте, коментирайте, за да може, ако има някакви пропуски, да ги оправим. И чао!